Здравей, България! Към информация, която получихме снощи за спасено новородено бебе, което е било буквално изхвърлено в контейнер в Дуловското село Водно. Изоставено е близо до джамия, намерено е в ранния следобед и благодарение на бързата намеса на спешна помощ и полицията е отведено в неонатологията в болницата в Силистра. В какво състояние е било намерено детето? Колко време е престояло там в този контейнер? Какво е състоянието му в момента? Има ли подозрение, кой може да го е подхвърлил там по този начин, буквално като буклук? Наталия Йорданова ще включим сега с още информация. Но Наталия, най-напред, как е детето тази сутрин? Добро утро! Мира, здравей! Добро утро на всички! Детето е добре. Току-що имахме възможност и ние да надникнем там, където е стаята с ковьозите в неонатологията на Силистренската болница. Това, което можем да кажем, че към този момент детето е добре. Малко повече ще ни разкаже след малко и началникът на неонатологията доктор Румяна Манева. Към твоите въпроси малко по-рано. Детето е намерено в цялото, в храсти, в листа. Много специфична е била ситуацията. Чуто е било да плаче от една жена и така тя е подала сигнала, така се задействат институциите. Все още е много рано и нямаме официална информация от полицията, но това, което неофициално мога да ви кажа, е, че в района на селото, както и на най-близкия до него град Дулово, има доста камери, така че най-вероятно полицията работи по случая, били са и тук още с нощи, но сега за състоянието на момченце. Първо искам да кажа, че е момченце. Доктор Манева, здравейте! Здравейте! Как пристигна детето? В какво състояние го видяхте вие? Да, вчера 13 часа и 5 минути се обадиха, че има такова детенце, намерен от една жена в село Водно. Да, разбира се, ние бяхме готови за всичко. Подготвихме се до 10 минути, бяхме готови с апарат, с монитор, с апарат за вентилация. Така че ние очаквахме детенцето да дойде много по-зле. Слава Богу, детенцето дойде в сравнително добро състояние, което означава, че скоро беше оставено, изоставено. Медицинският специалист беше прекъснал пъпната връв, видяла детенцето с плацентата, пъпната връв и бебето. Да, той сигурно за първи път вижда такова нещо. Прекъсната е пъпната връв и детето дойде увито в пелени, в одеялце. Ще ви прекъсна, да. Вие ми казахте вчера, плацентата и пъпната връв вероятно са спасили живота му. Да, да, така или иначе плацентата е част от майката, така че тя по някакъв начин се погрижила за него. Колко килограма е детенцето? Да. Детенцето е 2 килограма, 190 грама. Да, приехме го наистина в листа, студено, хипотермия, беше 32 градуса температурата му. Детето беше, разбира се, в шок. За него това е шок. Когато и да е изоставено, той е бил абсолютно голо, когато е намерено. С ниско кръвно налягане, с лоша сатурация, поставили сме го в ковьоз на температурен режим, на добро увлажняване. Ние очаквахме детето да не може да диша. Слава Богу, той имаше и дишане, което сигурно не е случайно, защото той е плачало и така е повикало спасителя си. Детенцето го приехме в много скоро след като ни се обадиха, така че сме направили всичко, каквото е необходимо за него. Как ви го донесоха? Защото, не знам, линейките на Дулово и Силистра имат ли бебешки ковьози, с които могат до болница да пренесат едно бебе? Да. Не беше в ковьоз, беше увито в пелени, добре увито с одеялце. Слава Богу, и времето е сравнително топло, така че и това му е помогнало. Детето наистина беше в шок и за нас шока е много сериозен, защото освен дишането, нервната система е тази, която страда, бъбрека. До сутринта изчаквахме да уринира. В момента детенцето е в стабилно състояние, действително с добри показатели витални. Това е уринира. Това е чудесно. Да. Може ли да ни кажете от тук нататък, колко време според вас имате все още лечение и какво би могло да бъде бъдещето на това бебе? Да, бъдещето не се знае. Най-интересното беше, че с нощи след новините се обади една жена, готова да го осинови, което много ни зарадва. Детенцето е 290. Сега то ще бъде на парентерално хранене в началото. По-късно ще има и захранване. Ще има антибиотици. Взели сме му всички показатели. Измислихте ли му име? О, да. Кажете ми. Името е Найден, защото е намерено. Нали? Това е типично по-български. Найден. Детенцето е много красиво. Бяло,
хубаво детенце. Благодаря. И слава Богу, виждам, че нещата вървят към добро, така че... Благодаря на доктор Манева. Как тя ми каза и преди малко, че явно детето имало ангел-хранител, щом за него при тази лоша ситуация са се развили толкова добре, поне до този момент нещата. Да, слава Богу, добре. Момченце, най-ден се го кръстили, защото е намерен. Наталия каза, че има много камери в района. Надявам се наистина те да помогнат на полицията да разбере кой е човека, който може да изхвърли дете по този начин, все едно е отпадък. Благодаря ти, Наталия.